приятели, аз съм Георги Плеер и днес ще играя Minecraft Survival, още един чисто нов World. Предишният толкова много ме харесваше, много добре се бихме развили, но за съжаление нещо се беше бъгнало. Бях мъртъв. А си бях останал вкъщи. Та започва нов сървър на чисто ново. Този път, защото не виждам много животни, започвам като да начинам първо с взимането на мърво. Ладно. Много ще... ето прасе. Ето ми го скина. Това съм аз. Лодка. Така. Нека да го наречем третия епизод. Какво ще кажа? Лодка. Както казах в някои от клиповете предишните, казах, че съм на 13, версия 13.0 за телефон. От тази видео винаги се това някакво много странно. Кажа боня се. Айрон! Вау! Добре, кирчук. Както всеки един Minecraft човек знае, първо трябва да взема малко кабелка, да се направя камън и тогава. $4. Добре. Нека 4. Тук има нещо. Още айрон. И гол. Да се да виждате. Даже ще запаля. След малко пъти. След като се стъмни тук, аз ще ви кажа чао. Или след малко. Чисто малко. Да бе!
окей. Добре, хора, това е всичко от този клип. Надявам се да ви харесва. Ако е така, дайте му един голям палец нагоре. Абонирайте се, оставете коментари и така нататък. И до скоро.